Днес правим нещо като продължение на предишния ни workshop, който беше за декупаж. Преди това правихме декупаж с декупажна хартия. Днес правим с салфетна техника и така наречените ни моделирни пасти, такива, които са моделиращи, структурни. Само набързо ще ви ги покажа и ще почна да ви обяснявам за всяка една паста по-отделно. Ще имате възможност всички пасти да ги видите. С помощта на тези пасти може да си направите много красиви пана. Идеята на тях е да доукрасите или да придадете завършен вид вече на дадената ви картина или произведение, там каквото сте си почнали да си правите. И започваме с ето тези интересни пасти, които са така наречените минерални пасти на Pent-Art. Ето това представляват. С тази паста може да придадете един много хубав релеф и да направите завършен вид на паното си. Делфинови е MDF като материал. Залепили сме го върху основата и след като се мине един път с тази паста, вече става като едно цяло, като една отливка. Тук примерно сме направили ето това стъкло, което стъкло, това е стироформ топчета, залепени с помощта на лепило. Моделин глина. Изрязали сме си по шаблон глина и това е дантела. Идеята тук е различните структури, различните материи да се залепят в едно цяло, след което да се мине с тази паста, която вече споменахме, и придава този завършен вид. Златистото, което сме нанесли най-накрая, е ето такъв вид вакс паста. Другото е теракотената паста. Ето я. Тя също е много интересна и не е за подценяване. С тази паста може да си направите по същия начин един добър завършек на някакъв съд. Като ако е стъклен, може да го направите така да изглежда, все едно е керамичен. При допир също все едно е просиничево, точно чувството за керамика, да. Така, сега другото нещо, което е ето това. Познато ни е като кракле медиум, но в случая е кракле паста. Също е двукомпонентно. Ето това. Това е така нареченото лепило, примери пасте, което се полага отдолу като лепило. То захваща добре и след това нанасяме тази паста, която е в случая бяла, но може да се направи в цветове и нюанси, като смесите с акрилна боя. Ето в случая сме направили това. Бялата паста е нанесена, при съхнене тя започва да се пука и не се рони точно поради тази причина, тъй като долу сме сложили точно това лепило, което стяга. Когато се прави примерно голям съд, също може да е върху стъкло, дърво, керамика. Нанасяте плътно от примерито, което е лепилото. След като е засъхнало напълно, се нанася пастата. Тя започва да се пука, нанася се с шпатула, това пропусна да ви кажа, тъй като колкото е по-наедро нанесена, толкова е по-голяма пукнатината и по-дълбока става. Вече като завършек на дадения съд или предмет, който правите, може да сложите пак от този тип вакс пасти, които също са подходящи. Нанасят се с пръст, както знаем от предишния ни workshop. Имаме ето тези интересни също пасти, които са хартиени. Ето тук сме направили
тази тревичка. Също може да се облича върху дърво, керамика, папиер. Тази паста може да вграждате всякакви камъчета в нея или да правите каквото прецените вече. Въпрос на ваш избор. И остана най-интересното, ето този медиум, с който медиум може да правите много неща. Това е лепило, лак и в същото време служи за придаване на обеми, пасти, както и за епоксидна смола също може да служи. Тоест, ето такава отливка може да се направи. Създава илюзията за едно добро стъкло. Ето го. Тук също сме направили ето това нещо с този медиум. Тоест, първо съм направила декупаж салфетна техника. След това съм нанесла различните пасти, за които говорихме до сега, и съм залепила с помощта на медиума тези камъчета. След което съм положила една добра основа отгоре. Съхне за 24 часа, от 12 до 24 часа, по-дебел слой, ако е нанесен. Може да служи и за лак. Ето тук сме направили такова нещо. Устойчиво е и на миене. Отдолу е декупаж, просто отгоре сме го лакирали. Залепили сме камъчетата. Може с четка, може и с шпатула. Значи с шпатула се нанася, ако е на по-дебел слой. Просто да се разнесе, да се побутне в краищата, ако трябва да се направи като стъклен ефект. Медиума може да се забърква с пясък, с камъни, вече вие преценявате с какво. Може да сложите страшно много неща. Ето това е правено точно с медиума. Ето тук също. Това изцяло е правено с медиум. Набъркали сме си чакъл, различни пясъци, положили сме с шпатула. При смесване с акрилна боя също става. Тогава става цветен, но много лъскав и стъклен. Стои страхотно. Просто ето го. Така няма как да получите такава лъскавина акрилна боя. И започваме да творим. Започваш динамично да мажеш, защото почва да изсъхва бързо. Тегляш и изкарваш въздух, без да натискаш, за да не се скъса самата салфетка. Медиума, за да направим една консистенция от камъни с медиум. Разбъркваме го и ще го положим върху картината в основата му. Слагаме отново от същия медиум. Разнеси си го добре, така както искаш. И после най-накрая ще прилепиме кълчица. Да. И сега взимаш с шпатулата и слагаш в по-голям. Ето така. С въртеливи движения, нагоре-надолу. Тук няма значение как полагаш пастата. Колкото е по-напластена, толкова повече, по-голяма пукнатина ще стане. Може на места само така лекичко да го прокараш за добър ефект, а може и просто така да го оставиш. Керамични съдове с салфетна техника. След като вече сме нанесли пастата и тя е изсъхнала, виждаме вече пукнатините. Сега ще сложим така наречената трева. Ще я залепим отново с медиума. Значи слагаме теракотената паста, за да направим едно добро преливане от салфетката към напукващата паста. Ето по този начин с пръстче. Ето така вече стана страхотно. Сложихме и един лак за завършване.
и запечатване. И това е финала. Трябва да си саксия за кактус, която ще изглежда напукана. И с камъни залепени, са такива камъни. Сега ще трябва да си зарежеш отдолу и там не, нека си я съвърши. Да, ще го изчакам. Сега слагаме камъни. Камъните смесени с медиум. Тук ще го ползваме като лепило. Всъщност с шпатулата можеш да слагаш по-голямо количество, без да го разнасяш толкова и да придаваш релеф едновременно. Но ние сме предупредени, да залепи. После се полага декупажно лепило, за да можем да залепим само един слой от салфетката. Така го залепваме, да може да самата салфетка и мотива към нея да може да изпъкне. След като изсъхне, самото лепило и салфетката се залепи, вече можем да нанесем някои от тези пасти, като допълнение. И след това можем да положим и този въпросния медиум, който да стои като лака отгоре и да се запечати.